посъбираме се, надявам се. И да дойде някой, ще седне, няма да пречи. Така. Ами, здравейте, добър вечер. Радвам се, че сте ни дошли не на гости, а в дома, защото знаете, че църквата е един дом и че сме в църква, но сме брата и сестри. Днес аз, Димитър, Нино и Християн, които ще видите след малко, ще се опитаме да ви разкажем за нашата... В Супрасъл бяхме на едно младежко събиране, един лагер, който е междулагер конференция. И ще видим какви са перспективите за такива неща да се случат у нас. Да, без да губим повече време, само да се взема. Да, горе-долу време с времето. Планът е презентация на нашето събиране в Супрасъл, плюс едно друго събиране в Румъния, което беше организирано преди години. Надявам се да имаме някакви дискусии и после всички сте поканени да дойдете на хотел, да се запознаем лично, да влезем в някакъв разговор. И така, това лято бяхме аз и още 4 момчета, от които 3 ще видите днес. Бяхме на едно събитие, организирано от бившото Синдезмост или вече World Fellowship of Orthodox Youth. Събитието се проведе в Полша, в район, който има повече православни. Събитието беше изцяло православно. В него взеха участие, може би, повече от 90 хора от най-различни краища на света. И бих казал, че това е едно от най-хубавите неща, на които съм присъствал. И ни вдъхнови да направим много неща, за които ще ви разкажем, но се надявам първо да чуете нашия разказ, какво беше събитието, на което ще дам думата на Димитър, който може да започне. Форматът на събитието, разбира се, богослужение, сутрешни вечерни молитви всеки ден за една седмица. Който има желание, отива на клира, всеки си носи молитвите на свързите, тъй като сме от 15 на държави. И чете някаква молитва, стоящата ние в църквата, по някакво време чуваме молитва на нашия роден език. Това показва християните и света, събрани на едно място. Това е смисълът. Едно тяло и глава Христос. През тази една седмица имаше дни, в които имаше литургия. И пак всеки, който има желание, може да пее, направи се група по пеене, взимат песнопения, които искат и ги изпяват. 2 литургии в неделя и в четвъртък. Повечето дни имаше, в почти всичките даже, така наречените workshopи или лекции с съответните лектори. Един от тях беше отец Серафим Макул, който беше с групата на ливанците. Той не идва специално от Ливан за това. И ни представи презентация на тема символът на вярата от дела, от думи на дело. И това беше и темата на тази годишно събрание в Супрасъл. Всяка година се сменя темата, има нещо различно. Миналата година е било богослужението, например. Друг лектор беше Нейтан, който говореше за това как ние като християни можем да мисионерстваме, какво е мисионерството и в по-голяма или по-малка степен всички можем да вършим такава дейност. Още двама от лекторите, които имат дори 2 деца, женени са от Америка, Робърт и Еран Локрич от Норд Охайо, които ни представиха пък на дело с пример, жив пример, как може да се представи човек за християнин, дори да не казва, че такъв можем да разберем от неговите дела от плода му, както казва Христос.
Отрядите са били горе на 8 години в Норвуд и цената е всеки, който може да плати по някакъв начин или да свърши нещо за тях, не е даже нужно да се плаща, за да могат всички да имат достъп до нея. И така се създава едно общество, една общност. Освен workshopите имаше и практически workshopи, на които дойдисахме оградата на манастира, тъй като бяхме помолени на братството и ние се съгласихме, беше много приятно. Друг беше за отчетна цел биене на камбани. Според службата, как се бие камбан, ритъм, който има желание, разбира се. Освен това, правене на гранчарски съдове, какво е гранчарството. После имаше резултати, разбира се, по-добри, по-лоши. И в средата на седмицата ни организираха екскурзия до манастира Габарка. Някъде около 2 часа от Собрасъл, където по традиция всеки, който отива там, носи кръст и го забива в поляната на манастира и ние отидохме с автобуси с кръст, направихме лити около храма и го забихме на поляната, където после направихме издимка. Прекарах следобеда, в следобеда отидохме до няколко църкви, в които из града Белск, Подласки, където свещениците ни разправяха някои исторически събития, които са се случили там. И понеже бяхме поканени от един от участниците да видим в неговия дом, неговата поляна в този град, прекарахме по-късно следобед и вечерта там, с музика, купони, пеене, танци, всеки някакви игри, кой каквото знае от своята страна. Споделяше, запалихме открит огън, на който пекохме маршмело, наденички, имаше там и вечеряхме. Много беше приятно. И късно вечерта се припахме, за съжаление, но това е положението. Направихме историята снимка. И освен всички тези работи, имаше, така да кажем, 3 малко по-особени дейности. Значи, другите са по-маловажни. Вечерта на културите. На тази вечер всички се събираме, всяка група от различен брой хора, но от всяка държава представят някаква храна, която репрезентира културата и държавата, от която групата идва. И казват няколко думи за всеки за своята храна. Всичко питаме от нея, говориме си, представят, има снимки, има наживо. Вечерта след това излизаме, това се случва вечерта, разбира се, по-късно излизаме навън, пак палим открит огън, музика, танци. Дори имаше и няколко човека, които знаеха да свирят на гитара и бяха няколко песни. Купон от всякъде. Втората дейност беше представление за връщането на малкия доктор. И след това представление беше направена дискусия на тема как можем ние като християни и дали и защо трябва да помагаме на човека, какъвто и да е той, където и да е, каквото има положението, дали от тази държава, тази религия, беженествие, какъвто и да е. И по какъв начин можем и трябва да му помогнем. В един от дните също имаше филм, някакъв е филм, V for Vendetta. И на другия ден имаше дискусия, в която участваха 10 човека и 11 водеше дискусията на тема кой има кораж да бъде свободен. Тематично по филма. И освен всички тия работи, разбира се, имаше и свободно време, в което ние, би казал, позатворно използвахме. Едни играят волейбол, други ритат навънка футбол, други обикалят из града или плават
с кану по реката. Разгледахме града, видяхме тяхната култура, видяхме магазини, какво продават, какво има, да се влеме малко в цялата тази атмосфера. И след това се прибрахме, за съжаление. Но 8 дена. А сега ще дам думата на Нина. И така, Димитър го пресува в штрихи и дано да сте разбрали какъв беше формата на събитието. Но това, което е най-важното и в него, тя се даде най-голям акцент, това, което е винаги най-важни са хората. И хората на това място бяха много специални. Първо, това, което беше специално като за начало, бяха вида участници. Участниците в това събиране, тази годишното провеждане, бяха хора от половината свят, хора от Западна Европа, от Скандинавието, Балтийски държави, Западна и Източна Европа, представители при нас на Балканите от Албания, от Гърция, от Румъния и също така нашето, да се изтъкнем и ние, нашата група, която беше българската, беше първото включване на българи от началото на провеждането на събитието по този формат от 3 години. Така че поставихме много добро начало на общуване между православните на това място. И това, което беше за мен най-впечатляващо, най-докосващо и най-трогателно, беше да видя как на дело хора с толкова различна предистория, с толкова различно минало, толкова различен начин на живот, различен език, се събират на едно място и общуват по един удивително, просто невероятно човечен начин, абсолютно непосредствено. И в продължението на тая една седмица, която прекарахме заедно, докато в началото мина малко естествения свян да се опознаем, с тия хора станахме толкова близки и толкова радостно ни беше през цялото време заедно, че накрая не искахме да се разделим. Със сълзи на очи се разделихме. И не мисля, че и поне аз на друго място не съм виждал такъв дух да се витае и да управлява цялото нещо и да е между всички и с всички, където всичко ще ставаше абсолютно естествено, абсолютно непосредствено и ни носеше радост. С тия хора, седейки на масите, с всичките дейности, които вършихме заедно и за това нещо много допринесе невероятната организация, която бяха направили там. Това ние постоянно да сме в движение, постоянно да е разнообразно около нас, постоянно да правим различни неща. И въпреки всичко това, въпреки на пръв поглед голямата смяна на картини, на хора, на действия, на занимания, едно нещо не ни напусна през цялото време и това е невероятно за мен, това е най-ценното. Един дух на мир, на спокойствие, на радост. Постоянна радост. Гледаш хората и знаеш, че това са твои единоверци, това са хора, които имате общ живот. Живот в църквата, за които православието не е просто приказка. Защото тия хора, във всичките тия държави, в тия общества, в тези места по света, където, за разлика от нас, православието не е традиционна религия. Те нямат дълбок корен, не могат да се похвалят с хилядолетна история, с много стълбове на вярата, които да са осветили тези места. И макар и повечето от тези държави да са християнски, в нашия постхристиянски свят вече е трудно да се даде това дори като предимство. Тези хора, които най-много от второ, от трето поколение са християни, които сега тръгват и през
самия си живот са се обърнали в православната вяра, беше наистина много впечатляващо и трогателно да чуеш техните истории, на тяхната борба, истинска борба за християнски живот и за православие. Това колко е ценно хората, които са се събрали заедно на едно място, по вяра, по сърце, с общ стремеж, който останалия свят не може да им даде. И чрез тези истории наистина станахме и ние съпричастни и осъзнахме нещо, което дадохме си сметка, видяхме го с очите си, как западняците и останалия свят учат нас, които сме със самочувствието, че имаме толкова години назад традиция, в момента те ни учат на православието. Те ни учат какво значи християнски живот, какво значи това всяка една думичка, която чуя на богослужението, да ми носи смисъл, да ми носи утеха. И това продължи през цялото време, през общите обяди, в които се разказваха тези истории, в които имахме шанс да общуваме и да си споделяме, в ангажиращите лекции, които ни разказваха тези мъже и жени, пример с Нейтан Холс, мисионер, православен мисионер. Чували сте скоро за православен мисионер? И на тези лекции, които постоянно по някакъв начин се опитваха да ни ангажират и да ни задвижат ума. И посланието, което беше много ценно на цялото това събитие, да живее верването. Това, че символът на вярата не е просто догмат, не е просто нещо сухо, скучно, написано преди няколко хиляди години, което си казваме в храма, а всъщност в него има много дълбоко съдържание и обхваща и се докосва до всеки един аспект на нашия живот. Това се опитвахме да размишляваме върху него по време на цялото събитие. Също така не липсваше забавата, общите вечери покрай лагерния огън, когато ги учихме да играят бяла роза, да играят хорал. Проблем с техниката. Ще се чуе? Много се изкефиха. Имах и те какво да предвъртат своя страна, но все пак да си кажем нашето. Много добре да усвърти. Наистина, засрамиха ни с всичките си таланти, които имаха тия хора. Кой може да свири на китара, кой може да свири на музикални инструменти, кой може да пее прекрасно, с всякакви видове танци, толкова много народности, как да не е удивително. С тия, не знам, невероятни моменти, които мисля, такива неща да правим. Тук си пишем в последния ден бележки на всеки впечатленията от едни други на гърбовете си и после остават за нас да си ги четем. Поединстването на оградата, което беше велико дело, един цял ден на поджарното слънце, но за спесеността. Невероятно хубаво. Но въпреки всичките дейности, които правихме, въпреки всичките хубави неща, това, което казах, не ни напускаше никога духа на това, че сме християни, че сме заедно, че сме църква. И да свършваме и да започваме всеки ден с молитва и с богослужение. Никога не съм чувствал по такъв начин нещо да бъде толкова естествено. И това не ни напусна през цялото време. Да се хвали Бога на всички езици, да се молим заедно и от това да няма абсолютно никакъв дори помен от нещо чуждо, от нещо осъдително, нещо странно, а не напротив нещо напълно естествено, нещо, което осмисля живота ни. Това го усетихме там.
Това нещо ни накара разбуни духовете. През цялото време, когато общувахме с останалите хора, изникваше въпроса: а какво става при вас? Как са нещата в България? Как се движи вашата църква? Какво организирате вие? Защото всеки споделяше. В Великобритания православни лагери 4-5 пъти годишно с стотици участници. В Румъния огромни православни лагери с стотици участници ежегодно. Дори в скандинавските държави имаха такива организации и неща. И когато нас ни питаха какви са вашите православни лагери, от нас се чуваха цигулките на щурците. И това нещо не е изолирано случай, това искам да кажа. Това не беше нещо уникално, неповторимо, което тия хора са постигнали и ще бъде завинаги така оставено, ще остане в историята като единствения успешен опит за православен лагер, където се събират младежи и да могат да общуват като хора. Това го постигат по цял свет. Учат ни как да живеем православно. И още един такъв пример. Сега ще разкаже Мартин. Полша за нас винаги ще остане много дълбоко в сърцата ни. Наистина, последния ден, там, като трябваше да се сбогуваме, сякаш просто откъснахме нещо от сърцата ни. Защото за една седмица успяхме до такава степен с непознати хора от целия свят да станем приятели, да станем братя и сестри в Христа обединени. И за да ви покажа, че това не е само там, в Спраса, в Полша. Това се случва в много държави. И по мои наблюдения, държавата, която най-добре постига това, е Румъния. Нашата съседка, която има сходна история на нас, сходни проблеми, но виждате, че те се справят. В Румъния има във всяка една митрополия има отделна малка православна младежка организация, която е в очаквата на една голяма, тази АСКОР, и е с подкрепата на техния патриарх. В Румъния преди 2 години бяхме поканени от България да имаме представителство на това. Тук присъщите има още 2 учители, които са били, и те могат да потвърдят, че това, което там изпитахме, беше много истинско, много братско, много приятелско. Темата на събитието тогава, което събитие имаше 6000 души, не беше като се праса 100 човека, имаше 6000 души. Кога в България ще направим такова нещо? Темата беше приятелството. Приятелството с Христос, приятелството между нас. И бих казал, че плодовете на това, мога да дам личен пример за плодовете от това събитие. Аз направих наистина много ценни приятели, които и до ден днешен с които и до ден днешен поддържам връзка. Видяхме се миналата година, видяхме се тази година, те ме запознаха с още техни приятели. И това става, когато православни общуват. И знаете, в днешно време има доста изкушения, доста проблеми. Всички в някакъв момент сме били в някаква компания или все още имаме такава компания, която не е православна, не е християнска. Това се кани към неща, които сърцето не ни дава да правим. И си задавам въпроса, няма ли да е по-добре, ако там, където изначално всички хора трябва да са братя и сестри, да търсим своите приятели. Няма ли да е по-добре, ако хората в църквата живеят по-общностен живот? Да живеят като братя и сестри. Това е в основата на църквата. Това е, още от първите векове хората не са имали много неща, освен църквата в живота си. И техните събратя са били важна част от живота им. И са имали съзнанието. А ние днес, като паралел, ходим на църква, не знаем имената на хората, които ходят с нас на литургия. Не знаем имената на отците,
не знаем имената на нашето семейство. И по-големият проблем е, че ние нямаме такова съзнание за семейство. Нямаме този усет, че мой брат има проблем и трябва да му помогна. Не виждам, поне аз не виждам това. Но ето, че на Запад, където православието не е доминантна религия, има малко православни, може да се види този истински пример за това как, когато са малко, когато са обърнали се, защото тяхната крачка към православието е много по-голяма, отколкото нашата, които ние го имаме готово. Тези обърнали се хора живеят много по-живо, техния православен живот. Те имат общност и те приемат хората в църквата наистина като свои брати и сестри. И това са плодовете на такова мислене. Това се случва, такива неща, които наистина думите не стигат да ви опиша това, което ние почувствахме аз в Румъния и с тях в Полша. Наистина трябва да дойдете и да го видите. Това мога да ви кажа. Си задавам въпрос и се надявам днешното събитие, така като опознавателно, да видим кои сме, да заедно да достигнем до някакви отговори, да си зададем някакви въпроси, заедно с вас. Защо нещата в България не се случват? Достатъчен ли е живота на християнина сам по себе си? Надявам се да имате някакви идеи, но първият ми въпрос към вас, понеже все пак събитието е ние и вие, не ние само да представяме. Първият ми въпрос към вас, който ще ви задам е: може ли християнинът да живее сам по себе си? Може да се стигне на ръка, който както иска. Моето първоначално християнство беше така, да съм сам със себе си. Това, което забелязвах само в себе си, е, че когато е сам човек, много по-трудно може да види грешките си. И когато много хора са обединят с различни трудности, едното на единия, като му е лесно, ще помогне на другия. Другия, като намери нещо лесно, ще помогне. И общността има по-голямо изясняване, според мен, на проблемите като цяло. Един човек, като остане сам, той е по-слаб. И не може да се прави с дявола сам. Та за мен, когато съм така с християни, за мен това са вече най-хубавите разговори. И да, оценявам просто, когато компанията не е християнска, е много по-трудно. Има една липса в тази компания, в разговор. Безмислено. Това е моето мнение, наистина. Благодаря. Някой друг иска да сподели някакви размисли за това? Добре, имам още въпроси спокойно. Знаете ли за някакви православни младежки неща в България, тъй като ние сме чували, но искаме да чуем от вас? Нещо, някакви дейности да бъдат. Пловдив организираме читателски срещи, които полета организира и Георги Балабанов от културно-просветния отдел. И се събираме на събота и четем разни книги, общуваме. А също така имахме лагер тази година, края на юли, манастира Свети Кирик Юрий. Аз знам за поне най-голямото събитие, за което повечето може би от вас знаят и до което е стигнало до знанието на повечето от нас, е ежегодишния поход Рилския пустинник, който е от София до Рилския манастир, обикновено от 1 до 6 август. Така и не съм се докоснал още до него, макар че от няколко години се каня.
но всяка година чувам все по-хубави отзиви. Всяка година и вие знаете, че става все по-известен и по-известен този поход. Поход с Д. На него знам, че има страшно много женени двойки, които са се запознавали точно на този поход, което е изключително интересно и сантиментално. И всяка година повтарят този поход. Знам и за още много силна група в Варна, която мисля, че се казва Архангел, така това е името на групата, която са предимно обаче до 14-15 годишни тинейджери. И те обикновено като група, като организация участват много често съвместно с други такива инициативи, като похода, за други неща не съм чувал. Знаем и много от семинаристите, знаем за лагера в Хаджидимово, който се организира там, пък за по-малки деца, даже някои от тук присъстващите мисля, че са били възпитатели на този лагер. Има така една приемственост от по-големи към по-малки общности. На първо време трябва според мен да работим върху създаването на общност помежду си. Какво имам предвид? Дори чисто в нашите взаимоотношения в ежедневен план. Защото макар че животът ни е преплетен с социалните мрежи, вече изкуствен интелект и така нататък, т.е. ние сме много по-свързани и ще ставаме много по-свързани, от което и време да е. Но като цяло има едно отчуждаване на другия. Затова първо трябва да работим според мен като нашата част към този модел, като го приложим към отношенията си, да изградим една общност и съответно вече на по-високо ниво. Нали, ние имаме млад състав на Светия Синод, а и не само, които работят последните години изключително активно, така че според мен е съвсем възможно да го приложим. Пак казвам, имаме материалната база, имаме нали, хора в властта, които могат да помогнат с предоставянето на аудитории, с зали, с финансиране и така нататък. Ако има желание, е напълно възможно да го приложим и да го направим като една добра традиция, според мен. Да. Някой друг да даде някакви съвети и цяло давате дейности, които бихте искали да видите, защото ние имаме няколко идеи, които ще споделим с вас след малко, но искаме да чуем от вас. Аз, примерно, съм чувал за почистване на гробища, чувал съм за помощ на затворници и така нататък. Сега, докато говорите и докато всички се опитваме да мислим по тези въпроси, които задавате, аз също си давам равносметка, че всъщност може би България изостава, българското православна младеж изостава на фона на останалите държави, но самите ние, които сме се събрали тук и които в наши ръце това, което можем да постигнем, това, което можем да направим за нас самите, за да се поддържаме, за да живеем в Христос. И мисля си, че всъщност не съм чувал за друго такова място, където да сме се събрали, където да се събират и мисля, че ние сме малкото клас на София тук събраните и всъщност ние сме повече, но част от малкото клас в София, които сме се събрали, пак не сме малко, можем да постигнем каквото пожелаем и мисля, че ще е добре да започнем да помислим още тук и сега какво може да се направи, но с действия, да даде някой идея как се представя един прекрасен лагер и да започнем организацията на много начално ниво. От тази вечер да започнем организацията на нещо ново, на нещо съвременно, на нещо, което до сега не сме виждали и така да сложим първия камък още тази вечер. Всъщност, вие какъв формат се представяте, като става по-забавно? Здравейте! Когато видях видеото, това с болизъм на отбраната, всъщност много ми хареса дейност, защото аз съм на различни
разни проекти, младежки обедини и така нататък. На мен самата лично ми е доста трудно, когато стане въпрос за измислене на дейности, че това избрейкърс и workshop-и. Трудно ми е да измисля, които са ефективни, мисля да сполучат хората, но нещо, което ме направи впечатление, че точно такива дейности, като борисът на оградата, които са тип ръчен труд, всъщност, на мен както изяват, са доста сполучаващи, защото за всички ни е известно, ръчният труд като цяло ще оказва много влияние в тялото, в психиката ни. И в такива дейности някакси много непринудено и много естествено хората се пускат, сплотяват се, имат една обща цел. И в същото време е ползотворно, защото може да се подпомогне, да кажем, някаква манастир или някаква друга общност или цяло място, което има нужда от помощ. Така че това въобще според мен за подценяване е доста добър елемент, който може да бъде включен в програмите. Абсолютно. Бих казал, че от събитието в Спрасъл най-добяващото безспорно беше поискането на оградата. Другото много сближаващо беше гранчарството. Това са две неща, които са Само да рече, че тези неща не бяха планирани, бяха абсолютно спонтанни. И това, което хората по такъв хубав начин ги кара да общуват по-свободно помежду си, когато нещата са по-непринудени, когато просто се събираме, за да вършим някаква работа и паралелно с нея, когато да се опознават. Това е нещо, което понякога се пропуска, защото на повечето от такива, да кажем нещо с заглавие православно, става дума за някаква дискусия. И на нас ни е бедна. Не всеки от нас е невероятен богослов, всеки има своя живот, своя опит, своята лична история, която споделяйки я, общувайки за своята съобразно с своите разбирания и познания и своите интереси се обогатява и дава това чувство за истинска общност и съпреживяване на чуждата история. Тоест, ние като православни имаме нужда от общуване помежду си, както общуваме и с всички останали. Въпросът е, че ние по една или друга причина не се знаем, не се търсим, живота толкова ни поглъща, че някакси не ни остава време за това, което е най-ценното. И тия неща, тия събития, повдигат отново акцента върху кое за мен е най-ценно. Цялото ми ежедневие е погълнато от моите задачи, от моите ангажименти. Кое за мен е най-важно? Това за нас ни припомня много кое е важно. Да, благодаря. Искам да се включа и да се върна към отговора на господин Георгиев, да кажа и аз нещо позитивно за православието тук в България. Както знаете, всяка година се изнася едно шествие, именно шествието на християнското семейство. Да, именно това е един ден, в който ние се борим. Ден, в който година след година ставаме все повече и повече срещу налагането на новото нормално. И това е един добър пример как в България леко по леко с малки стъпки се върви към по-добро, а не както в повече от Западна Европа, към по-лошо. Нали, гледаме и модела, чуждия модел. Също искам да добавя, защо трябва да прилагаме чужд модел, като може да изградим наш. И е много трудно да решим кой ще се заеме с това, защото знаем, че всеки от нас има нещо странично, което му е, не искам да кажа на първи план, защото за всеки от нас Бога е на първи план, но чисто икономически стои на първи план, ученето, друга работа и е много сложна тази връзка, някой да се заеме, да започне тая дейност. Нещо конкретно, което мога да дам като пример за дейност, което може да се почне да се прави, е хора да се събират и да отиват по църквите, имат обновена отговорна църква, да се поддържа някаква такава дейност, която е практическа, нали, полагаш някакъв труд, хората могат да се запознават, да общуват и едновременно да подпомагат на
Софийските църкви по един или друг начин, със съгласието на отеца на храма и така нататък. И мисля, че това би било много добра стъпка към нещо, което тук в София да може да развием като дейност. И всъщност важно това да го поясним сега. Тук сме се събрали и тия, които сме се събрали, сме всичките християни, обществото, църквата сме тук. И не е въпросът да мислим конституция и законопроект, а да се питаме и да си кажем честно и ние да разберем от вас, с този ентусиазъм, който ни беше влят на това събиране и който ни задвижи умовете и сърцата, да се опитаме и ние да се замислим и да си представим какво може да се случи на наша почва. Вие от ваша страна, като ви ангажирахме сега с дошли сте от дали сте си от времето и сега, можем да ви питаме какво вас би ви накарало да се включите в такова нещо? Какво би ви заинтересувало? Какво би ви направило печение да си каже, това е стойност, в това би се включил? Затова ще се събера с хора, за да правим нещо. Ето това може да е главният въпрос, на който тя ще отговори тази вечер. Аз малко иронично мисля, че тази общност тук е най-лошата общност, която може такава въпрос да се създаде. Понеже ние сме тук, понеже сме ентусиазирани. Ако човек би се разкарал да дойде до семинарията за такава дискусия, то той сигурно би бил ентусиазиран да отиде 8 дни в Полша на приятна общност с приятели и хора да се молим като сме богати. Ние сме християни, ние имаме желанието да помагаме, да сме заедно. По-ми е интересно, и поне аз по-би се фокусирал, върху хората извън тази зала, върху тези православни християни, които не са в кръга Георги Папанов, митрополията, семинария, Бръската църква и тем подобни. Върху хората, които сами си ходят в църквите и слушат преди колкото могат, но не я разбират. Върху хората, които са православни младежи, но са сами. Аз бях такъв човек до преди няколко месеца. И години на единствената ми православна християнска общност, католици, които са прекрасни хора, но когато не може да имаш общение с тях, е трудно. Така че, аз също мисля, че в България църквата се грижи добре за своите хора. Митрополитите организират събития и лагери, и имат такива дискусии, като цяло сме дълни хора. Но фокусът трябва да бъде върху повече входове. Повече внимание да се обръщат на хората с такива въпроси, които просто идват от убийство. И дори тези, които не се разпитват себе си за православни християни. Понеже начинът, по който тази православна младеж няма добре, като да расте. Аз мисля, че ние малко сме разпрескали на това растене. Много сме изолирани и концентрирани сами в себе си. Аз мога да добавя това, което казваш. Това е нашата роля. Нашата роля е да ги доведем тук, да ги накараме да се почувстват у дома. Не е ли, има ли нещо по-бързо, наистина, което се случва понякога, някой да ви каже, ела, заповядай, чувствай се дома, да те приветства. На всеки човек му става много бързо. И това е нашата роля, да ги водим заедно с нас. И също така е много важно да бъдем примерни, защото не са само хората облечени в расов пример. Пример сме всички ние, защото всички ние сме представители на църква. Този ред на мисли искам да ви задам въпроса: църквата изчерпва ли се с неделния ден? Живота на християнина само изповед, причастие, литургия ли е? Или е съвкупност от много други елементи? Давайте пример. Много благодаря и за възможността да се изкажа. Ще споделя това, което общо взето е образ на всичко, което
което аз съм преживял през всички тези години, стигайки до Светата църква от нехристиянско семейство, тръгвайки напълно сам, говорейки с различни хора, питайки, търсики, много често отхвърля, много често разочаровайки се от това, което срещам. И може би най-накрая успях да намеря вас и стигнал тук. Бих казал, че именно основният проблем, слона в стаята на нашето българско младежко православие е именно, че ние не сме фокусирани около Христа. И знам, че това звучи изключително банално, като от някаква проповед, някой неделник, но истината е, че поне, защото много тук от вас сте семинаристи или други сте техни приятели, но тръгвайки от секуларния свят, човек вижда всъщност толкова много примери за неистинство, за едва ли не само външно християнство, към което съм сигурен, че поне аз със сигурност често се причислявам, а именно това е, че ние превръщаме нашата християнска идентичност в общото в маска или в някаква роля. Дали ще бъде за да се реализира в някакъв приятелски кръг, дали ще бъде свързано с наши политически възгледи, които може да са верни, може да не са. Това не ми е работа на мен да казвам. Но като че ли ние просто се събираме за всичко друго и когато започнем да живеем нашето верою, нашия символ с дела, т.е. започнем отново дейно да участваме в живота на църквата, който наистина се състои от пост, покаяние и причастие, ние няма да имаме този проблем, в който православието е просто едно нещо там в едно църква, когато посещаваме в неделя. И няма да се чудим сега истински християни или сами да съм отишъл на църква само за да си говоря с ето този, или за да се опитам да си говоря с ето това момиче там, или съм отишъл на действието на семейството единствено за да се видя с други мислещи като мене младежи. Просто трябва, което не случайно това е била темата според мен, на събранието в Сопраса. И затова те ни изпреварват с много. Просто защото те нямат външна фасада, те нямат история. Те го живеят това нещо. А ние като сме спрели да го живеем и единствено се ползваме от това, което вече имаме, сме като един, да не звучи прекалено, но като един изсъхнал, като най-изсъхнал колко, като един изсъхнал член. Да, крием се за някаква образност, някаква фасада. И тук няма да играш да кажем, да го обобщим това нещо, че това, което може би тя се научи да прилагаме и да действаме в тази посока, че християнския живот и всичките тия истини на вярата, те се простират и могат да се изнесат и да се прилагат и да се живеят извън границите на храма, извън тия неща, които си говорим, да бъдат съществена част от живота ни. И това нещо по някакъв малък начин, като първи стъпки, като някакво прохождане и подкрепа за хората. Също това, което казахме, това нещо да бъде, освен със своя живот, ние свидетелстваме на хората и с нещата, които организираме. Когато някой види, че православните са живи, са общност, действат, какво привлича повече от това да видиш хора как действат заедно и правят нещо? Това е организиран целият човешки живот. И за нас важно да си дадем, да потърсим въпроса на отговора. Къде ще потърсим това? Какво може да действаме, какво е в нашите сили и възможности да търсим такава дейност, такава общност? Последният въпрос, той може би до някаква степен, последният въпрос е това, може би до някаква степен риторичен, но нямаме ли всъщност дълг
Защото църква идва на гръцки е еклесия, което значи събрание. Нямаме ли дълг всъщност ние да се събираме с нашите брати и сестри? Нямаме ли дълг да живеем семейен живот? Разбира се, че имаме. И какво за вас е доброволчеството? Защото в днешно време някой приятел ни помогва да свършим някаква услуга и окей, ние вършим и не искаме нещо да ни дава като пари, обаче тайничко се надяваме да извадим портфел. И това не е окей. И именно контрата на това е доброволчеството. Да правим нещо просто така. Просто защото сме добри. Защото това е християнския начин на живота. Имате ли някакъв опит с някакви доброволчески инициативи? Здравейте! До някъде и аз минавах по подобен път, като нашия брат, който сподели преди малко. И също така, интересувайки се от различни видове доброволни активности, които са светски, но пак човек може да е важно да прави такива неща, си мисли в някаква подобна насока. Дори първоначално да е на някакво локално ниво, пак е някаква начална стъпка, която е добре да помислиме как може да направим различни неща, като дали някакво дело на милосърдие, дали ще бъде различни дейности на почистване, на обработване на различни площи, паркове, места около градини, около църквите, както някои хора споделяха. Това според мен са неща, които биха така събудили интерес в младежите и желание те да се включат в такива неща. И по този начин наистина ще може да по-непринудено така да изграждаме някаква атмосфера, в която да може да се сближаваме повече чисто между нас си. Не е толкова само през социалните медии, но на живо. Да имаме повече време заедно. По този начин да може да изграждаме взаимоотношенията си по-пълноценно заедно. Да. Аз мисля, че също друга добрата доброволческа дейност е по някакъв начин да нахраним бездомни хора. Защото все пак това е много тъмно положение там, като за всеки бездомен човек е това гад. И в другите държави, не знам, в филми съм гледал, просто има така, се събират кампании, прави се храна за хората. Рекламира се, ето днес ще получите за обяд, за вечеря, супичка, сандвич. За мен това също е добра дейност. Да. И освен това, ако можем да се сбягат в някакъв начин, да им дадем на тия хора, защото те ще обладнят пак. Все пак. Трябва да им дадем да знаят, че са по-житворни. Да. И може би тук мисля до някаква степен че е време да ви реално искаме да ви кажем каква е нашата идея. И много се радвам, че нашата визия за тези неща е много сходна на това, което вие мислите. Мисля, че момента в България е повече от назрял да започнат някакви такива, просто да се води общностен живот между православни младежи и така, тук сме разделили някои от основните дейности, като разбира се това е просто много грубо нахвърляне. Като имаме филантропски, т.е. в помощ на хората, човеколюбиви дейности, помощ на бедни, сираци, на стари хора, на болни хора, на затворници и много други идеи, които вие ще давате. Спорт. Така в нашата семинария знам за някои хора, които ходят на катерене, на лостове. Имаме хора, които ходят на планина също много ходим. Футбол, волейбол, като цяло всичко.
Също така беседи, дискусии, лекции и така нататък на различни теми. Можем да започнем някакъв, въпреки че това до голяма степен е преизчерпано от всички мазета на православна църква в София, все пак бих казал, че ще има някакъв интерес, но са много важни темите и лекторите. Друго е гледане на филми. И то не само на гледане на филми за жития на светци, да си препотвърждаваме колко велико е православното християнство, а може би да гледаме други филми, които не са задължително православни, но биха ни довели до размисъл и дискусия на тези филми. Това е нещо, което направихме на Супараса и беше повече от успешно. Гледахме V for Vendetta, който е филм не е чисто православен, обаче на следващия ден с дискусията и понеже всички гледат през тази призма и виждаме този филм колко много православна символика има, християнска. Манастири. И тук се включват всички поклоннически пътувания, помощ на манастири. Бих казал, че това, което Ники каза за похода на свикването на Стиван към Брюлевски манастир, бих казал, че е пример за това, че такива неща са успешни и че трябва да има повече такива неща. И накратко е абсолютно това, което искаме да организираме такива неща. Други. Airsoft, настолни игри. Каквото харесваме да правим. Това е нещо универсално. Събираме се на настолни игри, готино. И най-вече се надявам вие, после и пренасяйки се на дискусията, да давате идеи, като се надявам просто да започнем да живеем по-общностен живот и най-малкото е това в ранната църква е било абсолютно като традиция, правило да има агапа или почерпка след литургия, кафе. Просто да се съберем, да се видим, да си поговорим. Това е, ми се струва, че е абсолютен минимум. Пък оттам се раждат други идеи. И се надявам ние, плюс още едно момче, много важно да кажем, той сега не е с нас, но да, петима сме, се надяваме по някакъв начин да инициираме тези дейности, да се събираме и дай Боже с Божията помощ да ни се получават нещата и благодаря за вниманието. Давам думата на владика Дядо Мелети. Ще си позволя като формални домакини, но ние не сме формални, по-скоро като хора, които по същество си партнираме с тези петима момчета. Първо от ваше име да им благодаря, защото изисква се не малко доза смелост да се излезе от зоната на комфорт, в която всеки знае всичко, обаче никой нищо не прави. Така че, мисля, че специално така от сърце трябва да благодарим на Християн Иванов, на Нино Иванов, на Мартин, чиято фамилия не мога да се сетя, Бояно, да, на Никола, който отсъства в Португалия, на Димитър Димитров, защото те... Да, ни донесоха своето вдъхновение, но това вдъхновение пак ще обърна внимание, не си го консумират за тях си, а някакси искат от това да се роди нещо, от което очевидно всички вие и по-скоро всички ние се нуждаем. Някакси на граница да са между това да се припознае с тези млади хора и от друга страна да си признае, че не съм съвсем в тая рубрика възрастова и да се сетя, че когато малко така назад, 15-20 години назад, когато правих първите си крачки в църквата, че имаше едно примирение примирение в християните, че всъщност църквата си остава едно затворено пространство и че ние си живеем нашия неделно православен живот, след това излизаме от храма и попадаме в един друг свят, в който има други правила, състезаваме се по други закони
и някакси дълго време, като че ли всички православни хора, които бих казал познавам, а те надали са толкова малко, носехме едно мислене, което се нарича гето мисленето, т.е. за затвореност и едно примирение, че границите на църквата не са границите на света. А тук, в ваше лице, нали, особено всеки от вас, който се изказа, има някаква хубава младежка непримиримост с това. Да имаш смелостта да кажеш не на това да ме затворят в някакво гето, в което аз да съм щастлив, че съм едва ли не единствен, уникален, неповторим, аз и моето православие, аз и моето спасение, аз и моите герои, наречени светци, и другия свят, който си е друг свят, и там съответно съм анонимен. Чувал съм някой, не помня кой го казваше, че църквата е пълна с анонимни атеисти. С анонимни атеисти. Това е рожба на това, което си говорихме. Когато ти разделяш двата свята и си живееш църковно в неделя, а след това живееш по някакъв друг начин. И мисля, че някаква битка в тази посока е поета и че, както казва и Мартин, е назряло времето да се хванеме в ръце. Разбира се, с поглед нагоре към Господа, който да благослови нашите начинания, защото ясно е, че нашите амбиции, на така каквито и да са хубави и красиви, ако Господ не ги благослови, ако не изпросиме със смирено и непретенциозно сърце помощта на Бога, и това нещо ще отиде на боклука. Но вярвам, че тук не е такъв случай. Господ да ни помогне. Има нещо, което също много ми се струва важно и за нас като българи, така ще обобща. Това е, че ние имаме една тяга, такава инстинкт да живееме за себе си, индивидуалистки, нали, както всеки чува и в политически план много се говори. И всъщност с дядо Пахоми, ректора, преди който беше още от манастира, като бяхме, сме си говорили, че нашия народ все едно не е разбрал никога, че има църква. А църква значи общност. Това, за което говори толкова хубаво Мартин за семейството. Защото ние сякаш нямаме нужда. Така, имаме нужда от нашия отец, нашия там, моята си свещичка, знаете, моята си иконка, или някакъв малък кръг от хора, в най-добрия случай, с такива свещенически семейства или хора, които са по-вече време в църквата, си има един малък кръг от хора, с които си водиш някакъв полубитово-фолклорен стил на живот, нали, дядо, този, баба, Мая, нали, знаете ли всичките те. И нищо друго повече от това. И си доволен, достатъчен и не те интересуват хората въобще. В това има някаква тъга, има нещо сбъркано, има някаква деформация, откровено казано. И аз ще се повторя, нали, някои от вас са го слушали това, но много ми хареса това определение на Сергей Фудел, че църквата е тайната на преодоляната самота. Не може да е църква, ако хората в нея се чувстват самотни. Аз знам колко свещеници се чувстват самотни, колко възрастни хора се чувстват самотни и колко млади хора може би също се чувстват самотни. Тоест, Бог го има, светите, ги има, разбира се, утехата, Божията благодат. Но сякаш между нас нещо липсва. И се радвам, че всъщност сега тая тема се говори, че тук няма две мнения, има едно мнение и вие го казахте, че трябва нещо да направим по въпроса. И не толкова да правим в интелектуално-концептуален план сега, дайте да мислиме, а както казвате, нещо реално да се стори за хората, да нещо ваши си дейности, дела на добро. Мисля, че тук сме в много също голяма нужда. Ние като православни хора след 50 години комунизъм, след години на сложности с политици, с власт, имаме усещането, че някой ни е длъжен. Някой трябва да ни оправи покрива на църквата, някой трябва да ни вкара предмета религия в училище, някой трябва нещо да направи. Ние не живеем в това, което в граматиката се нарича активен залог. Ние живеем в пасивен залог. И е хубаво, че в момента се отказваме от това, имаме непримиримост и казваме не на тая пасивност, да на това да вземем да видим ние, младите хора, здрави, прави момчета и момичета,
какво да направим? Желая ви успех, желая ви Божия благодат, благословение, радост, Светия Дух, който да ви укриля. Радваме се, че тая среща, всъщност преди да се състои тук, имахме петимата момчета с дядо Данил, нашия патриарх, който с много голяма радушност и искрена, откровена радост прегърна тази идея, насърчи, даде свои съвети и опит, който той има в Америка от такъв род занимания. Така че, дай Боже, под покрова на и Светил Ангелски да се родят хубави неща, да продължат, така да има поводи още. Отново благодаря на всички ви, на добър час. Много благодаря. Ами, това е. Другата част е да се запознаем с всеки от вас, да видим кои сме. Каним ви на коктейл. Има вино, сок, кетър.